Здравей YouTube, това е продължението на първи епизод. Ето. Продължаваме. От същото място ще намерим Iron. Чакайте да видим какво става сега. Не можахме да намерим един Iron. Ще ме убият. Знам, че ще умра. Опа! О, ес! Намерих пещера. Чакай само. Забравя едно нещо да правя. Знам някъде къде да има чест. Ще отида там. Ще взимам итеми. Къде беше сега? Къде беше? Но тук беше. Ето вода. При водата има чест. Не е тази вода. Тук някъде беше другата вода. Ето го. Да, къде беше чест? Ето го. И знам къде има enchant table. В тази вода има enchant table. Enchanting. Много е. Ето там е. Елами. Ето. Сега отивам пак да копая. Трябва ми Iron, спешно Iron. Опа. Енчантинга го слагам тук. Нашия да използва. Отивам пак да копая. Добре, че намерих Iron. Не добре, много добре. Отличен 6. От сега стана 5 Iron. Видим, друго ще стане. Няма друг Iron. Не знам въобще видите нещо. Аз не виждам, вие не знам. Виждам само малкичко. Малка пещеричка, виждаме. Вау. Ще го събера, защото ще изпечая едно. Колко Iron има още? Долу дали има нещо? Iron има. И тук има. Тук някъде има лава. Опа! Iron има. Падна на лавата. Това е. Вече са махане, толкова ще ни стигат. Сега погледна как ще се качим до най-горе.
Нямаме достатъчно кабел да се качим. Ще съберем. Лагна. Горе има нещо, което свети. Тук има нещо, ама какво свети тук е? Лагна малко. Оправи се. Аз фулкари ще събера, помъзна ми. Не има много айрон, какво да правя? Няма айрон. 8 айрона. 46 айрона. Не знам кога ще ги купа. Кога ще ги... Кое е този? Чест. Аре, първо трябва да минам честа. Чест. Опа! Кой има? Няма яките ми, какво да ги правя? Сега трябва да се кача горе. Не знам как се стане това нещо. Искрен, махай сега, бе! Бах, щях да умра. Тъп гравел. Аз съм пил бедлока. Къде ми е моето място на тук? Зомбита! Моля те, не ме чувайте, бързо. Бягай, на дупката. Ще идва при мене. Не, умирам. Зомбито ще ме килне. Кил. Успях. Няма да ме килнат. Сега трябва да се направя. Взимам голден апла. Взимам тези двата. Трябва да се направя Iron Mage, Iron Keka, защото на средата на този добав има 5 диаманта, който ги изкопая и избяга, не знам късмет ли е. Само не трябва малко дърво за крафтинг тейбъл. Каската е готов. Enchant. Sharpness 1.